Здравейте! Днешната тема е за съставката на кремовете витамин С. Аз съм доктор Илана Петкова и се намираме в Контур Клиник. Това ще бъде днешната тема, която ще дискутираме. Една от основните съставки, които са необходими да присъстват в нашата рутина. Витамин С или L-аскорбинова киселина, както се нарича, може да присъства в козметиката ни под формата на крем или по-често под формата на серум. Това е съставка, която е позната от 1930 година и се използва широко в козметиката, тъй като намира различно приложение и има редица позитивни ефекти върху кожата. В кожата на всеки човек натурално има витамин С, което всъщност подпомага за бариерната функция и също така за антиоксидантните свойства на кожата и предпазването и от свободни радикали. Също така витамин С участва в образуването и на колагена и при предпазването от УВ радиацията. Какви са функциите на витамин С и всъщност защо е необходимо да го ползваме? Първата му функция е да стимулира образуването на колагена, който знаем е важен за еластичността на кожата, предотвратява появата на бръчици и финилини и кожата изглежда по-млада по този начин. Как той участва в стимулиране образуването на колагена? Всъщност самото производство на колагена преминава от няколко аминокиселини и след това се синтезира колаген, като това става и с помощта и под влиянието на витамин С, който се явява като кофактор, и това се случва в дермата, по-дълбокия слой на кожата и по-точно в фибробластите. Друга основна функция на витамин С, което го прави много подходящ при хора, които страдат от неравен тен и от пигментации, е, че намалява пигментациите. Това се случва като витамин С блокира превръщането на тирозина в допа и съответно след това в меланин и по този начин намалява пигментациите и предотвратява тяхната поява. Трета основна функция на витамин С е антиоксидантната функция. Какво представлява това антиоксидантна функция? Това представлява предпазването на кожата от свободните радикали, т.е. от вредните фактори на средата, които могат да бъдат от различни форми. Както знаем, фотозащитата ни предпазва от тези свободни радикали, но тя не е достатъчна за да ни предпази от по-голямата част от тях. Затова на помощ идва витамин С, който се явява една допълнителна грижа и протекция срещу свободните радикали от слънцето и от средата. Друга функция, която е присъща на витамин С, подобрява уплътняването на кожата, тъй като участва в диференциацията на кератиноцитите в повърхностния слой на кожата. Също така може да предотврати появата на суха кожа, тъй като възпрепятства загубата на водни молекули, тъй като подобрява бариерната функция на кожата. Набавянето на витамин С трябва да бъде комплексно. Интересен факт е, че ако витамин С, който ние генерираме и набавяме чрез плодовете и зеленчуци, е в достатъчно количество, то ние ако нанасяме крем или серум, съответно той няма да се абсорбира от кожата самият витамин С като продукт, тъй като той е в достатъчни нива в организма. Като оптималният вариант е, разбира се, храненето да е правилно и също така и козметиката, т.е. да се храни човек с достатъчно количество качествени плодове и зеленчуци и също така да нанася витамин С най-често като серум върху лицето. Витамин С има различни формули. Ако се зачетете на опаковката на кремовете, той е под различна форма. Най-често пише основната му форма L-аскорбиновата киселина. С нея са осъществени основните проучвания съответно за витамин С и всички тези благоприятни функции, които има. Тя се спеха под 3,5 и съответно е една стабилна форма на витамин С. Като L-аскорбиновата киселина се съдържа в продуктите, например на SkinCeuticals с витамин С и ферулова киселина, също и на Maylove, което е по-бюджетен вариант. Вариант с ферулова киселина също е и на Paula's Choice витамин С. Феруловата киселина е
допълнителен антиоксидант и също така има и стабилизираща функция към витамин С. Други форми на витамин С са тетрахексидил аскорбат, това е масната му форма. Магнезиев аскорбил палмитат и аскорбил 6 палмитат са негови форми. Има значение формите на витамин С. Съответно, смята се, че най-стабилната е L-аскорбиновата киселина, но това, разбира се, не означава, че продукти, които не я съдържат, не са добри. Витамин С как да се използва? Когато се нанесе на кожата, е доказано чрез проучвания, че има около 24 часа ефект, т.е. той може да се нанася еднократно. Не е изключено да се използва и сутрин и вечер. А кога е най-правилната му употреба, ако трябва да се използва веднъж дневно? Разбира се, това е сутрин. Има много митове, също така твърдения, че ако има еднократна употреба на витамин С, то това е вечер. Това не е вярно и не е логично, тъй като все пак витамин С има антиоксидантна функция, предпазване от слънцето и съответно то се нанася сутрин, за да прави своевременно тази протекция срещу слънчевите лъчи. Ако се използва сутрин витамин С, с какви продукти не трябва да се комбинира? Не трябва да се комбинира с бензоил пероксид и с медни пептиди. Защо? Защото те инактивират неговото действие. Също така не трябва да се комбинира с ретинол. Ако използвате и ретинол и витамин С се използва сутрин, а ретинола се използва вечер. Трябва да се внимава и с употребата на киселини, алфа-хидроксикиселини и бета-хидроксикиселини. Като при употребата на тези киселини не трябва да се използва витамин С, тъй като витамин С само по себе си е L-аскорбинова киселина, именно пак киселина и може да се засилят иритативните, т.е. ефектите, които биха могли да раздразнят кожата. Как бихме могли да комбинираме всички тези продукти, витамин С, ретиноиди и киселините? Много просто, всяка сутрин използвате витамин С, а всяка вечер ретинол, с изключение на 2-3 от дните в седмицата, в които може да използвате киселини, алфа-хидрокси или бета-хидрокси киселини. Как се нанася спрямо рутината и другите кремове? Разбира се, както знаем, кремовете се нанасят от крем с най-лека текстура и се върви с кремовете с по-плътна консистенция и се надграждат. Какво означава това? Например, ако измием лицето си, след това нанасяме серум с витамин С, тъй като той има лека текстура. След това, ако използваме ръчни серуми с хиалуронова киселина, които са по-плътни, се нанасят над него кремове за хидратация и отгоре се поставя крема с фотозащита. Съчетанието между фотозащита и витамин С прави една максимална протекция срещу свободните радикали, които са от външната среда. В такъв случай мога ли да приемам витамин С като таблетки или като ампули? Всъщност най-добър ефект би имало от към позитивните функции на витамин С, ако той се приема чрез храната, именно плодове и зеленчуци, а не чрез добавки като таблетки, ампули и така нататък, тъй като не винаги те се усвояват правилно, лесно могат да се предозират и да се изявят нежелани ефекти, странични ефекти вместо позитивните ефекти, които могат да бъдат от витамин С. Освен това, серумите, кремовете с витамин С имат и други съставки и други позитивни функции на кожата, които ние по този начин не можем да използваме. Тоест, най-доброто е правилен хранителен режим и нанасяне локално на серум с витамин С. Съответно, витамин С се различава и по концентрация. Именно може да бъде 8, 10, 20%. Витамин С трябва да бъде поне 8%, за да бъде ефективно. Над 20% то засилва вече и негативните ефекти, като раздразнение на кожата, така че трябва да се внимава. Има и 15% форма. 8, 10, 15 и 20% витамин С са най-често срещаните концентрации. Каква ще стане кожата ни, като използваме витамин С? Кожата става по-свежа, по-озарена, с по-равен тен, пигментацията намалява, също намаляват в дългосрочен план фините линии, бръчици, тъй като се синтезира повече колаген. Чест въпрос е, разбира се, и кой продукт е
добър, кой продукт с витамин С е добър, кой продукт да си взема. Няма еднозначен отговор. Всеки от продуктите с витамин С, дадено позитивно действие е по-изразено спрямо друг продукт с витамин С. Например, ако имате пигментация и искате да наблегнете на ефекта с изсветляване с неравен тен, добър такъв продукт е фирма Bright на хидропептид, също така на SkinCeuticals с ферулова киселина и витамин С. Какви други продукти бих препоръчала от серията с витамин С? Ако основното нещо, което ви притеснява е сухата кожа, то може да използвате витамин С на масна основа. Кой продукт е такъв? На Medik8 Tetra Lux. Ако имате по-ограничен бюджет, ще ви препоръчам един бюджетен витамин С серум, който може да пробвате, който също е страхотен. Това е на SkinCeuticals витамин С 15%. Част от продуктите, например на Medik8 на хидропептид, може да ги намерите на място в клиниката, също така и да ги поръчате на лично съобщение или по телефона. В описанието под клипа може да намерите всички продукти с техните имена. Последвайте ни за още такива видеа и може да очаквате в поредицата различни съставки като ретинол, киселини, с които може да подобрите начина, по който изглежда кожата ви и да разберете как да ги използвате правилно. Това беше всичко от мен, доктор Ивана Петкова и Контур Клиник.